Здравейте, сега ще снимам един клип. Аз съм Minecraft Gamer HD. Ще снимам клип на Counter-Strike. Сървър се казва CS Бургас. Български, да. Така, в момента има 3 хора. И аз ще съм естествено за сега от Counter. Винаги само терористите. Добре. Сме. Сега. Не желаем. Добре. Сега този клип е 15 минути. Ужас. Ще е около 15 минутки това нещо. Така, да скупим оръжие, може би... това. Тук е нещо, бомба, няма. Така. Така. На първата стъпка има убивател. 20 minutes remaining. Не го чух. Тук майче блах админ. Добре, ареша по... Трябва да бях малко повече хора. Опс. Тая флаш не ми хареса. Къде да го видя? Аз със това никакъв проблем няма. Сега може така с едно пистолетче да започнем. Извинете. Добре. Може и това се купа. Ще миналата... Ще миналата тук обаче. Знам за коя хвърлях. Тай... Знам где са. Първи 26 секунди не съм. Ужасно. Опа. Аре бе. Ужас. Добре, може един снайпер. Няма да откажа. Ето. Първия куршум. Хакер този го биха. Бъгнах се. Добре. Аз ще един мизерен пистолет. Вечера мога да снимам на диатъра. Ако знаете какво е диатъра. Много готин сървър, там трябва да скачате, да правите всякакви неща. Да, трябва да минавате препятствия с по-кратки думи. Добре. Къде сте? Добре. Аз
Отвратително. Ще има. Ще ги смажем. Ще видят те. Много странно, този сервер е много готин. Препоръчвам ви IP в описанието директно.